Подобряване на дишането с дихателни игри. С дихателни игри децата упражняват своето дишане и се забавляват в същото време. Ние проектирахме тези игри чрез изучаване на дихателни упражнения. Избрахме най-ефективната методика и проектирахме подходяща технология. В медицината това упражнение се нарича дишане с присвити устни. С други устройства за дихателни упражнения, потребителят духа през накрайник за уста или тръбичка за създаване на положително налягане по време на издишването. Това устройство отваря дихателните пътища и освобождава значително по-голямо количество въздух от нормалното дишане. Медицински одобрената техника помага на децата да издишват по този начин, присвивайки своите устни. Лекари препоръчват тази техника при пристъпи на пациенти, страдащи от астма. Дишането през присвити устни разширява дишането, отваря дихателните пътища и прави дишането по-лесно. Кислородът преминава по-лесно, а дишането става по-бавно и по-дълбоко. С Breathing Plus дихателните упражнения са също и забавни. Системата включва голямо разнообразие от игри с участието на забавни герои, които помагат на децата да упражняват дишането си. Дихателното устройство замества мишка, клавиатура, джойстик. Breathing Plus разполага със собствена биофидбек технология, която позволява на потребителя да следи своя прогрес. Потребителите получават обратна връзка, която ги информира до каква степен извършват упражненията правилно. Тези упражнения също водят до успокоителен ефект и вече се използват за лечение на безпокойство и стрес. Когато хората изпитват стрес, те вдишват и задържат въздуха вътре в тях. Когато стресът отмине, те издишват в знак на облегчение. С дихателните игри децата научават как да увеличат и контролират продължителността на своето вдишване, постигайки също и успокоителен ефект. С Breathing Plus пакет вие ще получите подробни дихателни игри с разнообразие от забавни герои, които ще учат децата да дишат здравословно. Breathing Plus устройството работи с Android, iOS, Windows и Mac. CD с дихателни игри, които ще са ви необходими само ако не разполагате с интернет достъп. Двугодишен абонамент за революционна нова услуга Breathing TV, където децата могат да се упражняват, гледайки анимационни филми и забавни образователни материали. И Breathing Scrolling, ролване на уебсайтове с дишане. Подобрете дишането с дихателни игри.